уважаеми зрители, говори Нелката. What I can say. How you doing, guys? I'm doing good. Enjoying my time here on this trip. Slavi Tour 2010. Nastrava. Nastrave. Bulgaria! Do you like Nelly Petkova? She's a fantastic singer. One of the most amazing singers I've seen on stage in a very long time. Very refreshing voice. Very seductive. Very sensual. Very strong. Excellent. She's the best. Thank you guys. Денис, ти от много години се занимаваш с промоутърска дейност. А откъде намери хората, които организират нещата в отделните градове? Как се свърза с тях изобщо? По принцип, цялото това турне е нещо като въстание. То се прави от човек на човек, от билет по билет, от човек на човек се предава точно като някаква революция. А какви бяха така до сега поне най-големите проблеми? По принцип, единият проблем е, че за разлика от българите в България, българите в Америка много работят. И по принцип насякъде искахме да правим... Трябваше едва ли не всички концерти за в събота. А пък ние не можем да направим толкова дълго турне, защото това са ужасни разходи. Добре, сега отиваме в Канада. Там как стоят нещата с профсъюзите? Защото тук в Америка имахме малко сблъсъци на тази тема. По абсолютно същия начин седат. Мога да дам примери. Някакви хора, които товарят и разтоварят кашони. Съндъци с осветление и с звук. Тия хора не трябва да са по-малко от 12, защото така казва профсъюза, за такъв вид зала. И тия хора няма как да работят под 5 часа. Примерно, ако ти трябва да разтовариш два големи камиона, както ние направихме, ако ти ги разтовариш тия камиони за 2 часа, ти пак трябва да си платиш 5 часа, защото просто си кажа, че под 5 часа няма. И друго нещо мога да кажа, че българите хамали са много по-добри от американските профсъюзни хамали. Имаше хора с 3 байпаса, аз не знам тия какво профсъюзи, какви са, аз видях дядовци и баби. Жени баби имаше, които трябваше да разтоварват с кран огромни тежки съндъци с осветление, примерно, което е идиотско. Той Слави в случай прокарва партийната, значи това никой не го е правил до сега. По принцип хората свират в заведения, в кръчми. Като каже някой, имам турне в Америка, хората си представят турне, нали? То е фактически, примерно, една вечеря след вечеря, продължение на много време, и или пеене на плейбек.